Здравейте! Ако сте собственици на бизнес и не искате да бъдете измамени, изгледайте клипа до край. Сега ще ви пусна едно кратко клипче и след това ще ви обясня за какво става въпрос. Здравейте! Вчера сте говорили с Николай Стоянов, той е управител на заложена къща Галерия 65 и има една пратка за получаване, която е с наложен платеж, но понеже разбрахме, че ще ни изтрият профила, бизнес профила, ако не си платиме, проблема е, че ние няма как да платиме, да направим фирмен разход, ако нямаме фактура, по която да направим фирмения разход. Той има фактура вътре. Да, но ние не сме я видели. Трябва да отвориме, да вкараме данните по фактурата и да направим плащането по банков път. И това го попитах изрично вчера, дали ще по банков път или ще с куриер по аконт, тъй като си наложен платеж. И до тях каква е разликата, не мога да разбера. Ние просто се притесняваме, защото, нали, казахте, че ще ни изтрият акаунта. В момента, като се плати, IT отдел има достъп до аконт. Виждат коя фирма е платила и почва да го нанасят този бюджет към Google. Нали? Това обясних. Да, но ако сега не бъде направено плащане, акаунта ще бъде изтрит, така ли? Да, ще се пусне за корекция, изтриване и ще премахне. Да, добре. Ще звънна на колегата да плати тогава. Да, то не виждам каква е разликата. Нали, вътре си има фактура, оптимизация, поддръжка, нали, това, което обсъдихме, стойността и така нататък. Не виждам каква е разликата, нали, от двете неща. Да, а защо ако не платим, ще ни изтрият профила при положение, че една година и половина той ще работи? Има градусен период, вече се внася бюджет, това го обясниха вчера. Ясно. Да, добре. Затварям ви, за да звънна на колегата, за да направим плащането, за да нямаме проблем. Добре, благодаря. Здравейте, казвам се Илко Енчев, съм основател на заложена къща Галерия 65. За тези от вас, които ме познават, знаят, че дълги години съм служил в силово ведомство и имам, така да го кажем, специфични умения. Те са придобити следствие на моята нескромна служба. Идеята на този клип е не да ги хванем тези копелдаци, защото ние не сме органи на реда и не е това работата. Идеята е да дадем гласност на престъпната схема, да запознаем обществото с фирмата, с лицата, които са поставени и които действат в нея и са бушони най-вероятно, за да няма повече изгорели. Фирмата се казва Online Consult TM EOD с едноличен собственик Иван Даскалов. Това е лицето, което ходи до Еконт, изпраща фактури, приема наложени платежи и така нататък. Телефонът, от който изпраща пратките е 0882 00 8278, а телефонът, от който звънят и чрез който правят измамата е следния: 0882 11 24 08. Това е телефона, от който ще ви звъннат, ще ви кажат, че вашия бизнес профил в Google ще бъде изтрит в рамките на 24 до 48 часа, ако не заплатите 190 лева. Сумата не е голяма, но броят на измамените е огромен, съответно приходите на това престъпно дружество са огромни. Разпространявайте клипа, да достигне доколкото може повече хора, за да няма измамени. Ако напишете името на фирмата, ще лъснат в интернет с страшно много статии, изписани за тях и за измамата, която правят. Но трябва да се даде повече гласност, така че това ме е молбата към вас. Отделил съм се от времето, ще се бръкна в джоба, ще изкарам пари, ще платя този клип да бъде спонсориран на територията на цялата страна, за да може да не секне дейността. Абсолютно безплатно е да го споделите. Споделяйте и ако има някакви нови тенденции за измами, мисля, че това, което правя аз, е най-добрият начин за противодействие. Така че правете клипове и давайте гласност на такива измами. Беше им приятно, чао и до нови срещи!